Днешната абсурдна ситуация е свързана с един човек, който в рамките на 11 месеца отглежда овце. Какво обаче прави в следващия един месец, 12 месец, вижте сами. Владимир Николов от кюстендилското село Николичевци е сред малкото жители тук, който може с дни да разказва за неповторимите си пътешествия. По професия е минен инженер. Жаждата му да види света го кара всяка година да посещава различни страни с парите препечелени от продажба на агнета, които отглежда в стадото си и тези от пенсията си. Просто ми е хоби това. Преди 89-та година не разрешаваха да се отива извън граница на България. До тогава обиколих целия соцлагер. Имах москвич, лека кола, и с нея направих едно много големо пътешествие, като от тук тръгнах през Гюешево, по Куманово и по автобана Ниш-Белград и нагоре Кечкемет, Унгария, Будапешта. Дядо Владимир вече е обиколил цяла Европа. Твърди, че хората навсякъде са еднакви. Човеци, както ги нарича. Само, че културата им в сравнение с тази на българите, според него, е на по-високо ниво. Дядо Владимир планира ново пътуване. От колешна мечта ми беше да минем през Гибралтарския проток. Така. И правих сметка да направим връзка, да освободим групата, да се отклоним от групата и да фанем кораб или ферибот от Барселона през Палма де Майорка, Валенция, оттам през Гибралтарския проток да отидем до Казабланка. Днес в календара си на пътешественик Владимир Николов е отбелязал Канарските острови. С намерение съм май месец да пътувам, дал съм заявка да ми направят справка в колко часа, в кои дни има кораби за Канарските острови и за да отидем до там.